Знаете ли, че астрологията е дар от ангелите според Петър Дънов? Това може да откриете в книгата за невидимите светове. И всъщност това не е основната тема, не е основното нещо, което трябва да научите в тази книга, но ако знаете как да четете книгите, ще откриете съобщенията, които са кодирани в тях. Здравейте, аз съм Стела Ян, пратеник на светлината, алхимик, разказвач на истории, а това е Новата Земя. В творчеството на Петър Дънов може да открием много мъдрост, която надминава неговите години на планета Земя, което означава, че тази мъдрост е прекарана през него. Дали това е мъдрост на неговата душа или мъдрост от космоса, не е ясно. Тази мъдрост е протекла през него, за да дойде при нас и ние сега сме свидетели на тази информация, която ни помага да се пробудим духовно и да израснем духовно. Сега ще ви прочета какво точно пише в книгата, за да разберете защо астрологията е толкова значима в днешния свят. Ангелите са предците на сегашната раса. Те са по-старите брати на човечеството, които са живели преди него, в една стара култура. Между ангелите се е явила борба за надмощие. Едни от тях излязоха благополучно от тази борба и създадоха Слънчевата система, целия външен свят, външната природа. Други ангели дойдоха на земята, оплетоха се с хората, изпожениха се и забравиха своя происход. И до сега още те са между хората. Трета категория ангели, без да забравят своя происход, пожертваха се за човечеството, за да го спасят. Повече от милион ангели влязоха между хората в човешката култура. Ако те не бяха се пожертвали, въпросът с човечеството щеше да бъде решен. Те дойдоха доброволно да спасят човечеството. С тях заедно дойде и Христос да помогне на хората. Ето какво ми направи впечатление на мен. Ангелите създадоха Слънчевата система, целия външен свят, външната природа. Астрологията, за тези, които са я учили, е пряко свързана с Слънчевата система. Когато човек се роди, той получава натална карта. Или може да проучи своята натална карта с специалисти, които се занимават с разчитането на натални карти. Тази натална карта показва къде се намират всичките планети в часа, в секундата, спрямо в твоя град, твоето място на раждане в света, къде се намира всяка една планета, което определя в каква къща се пада знакът в всяка една планета. И ако цялата тази информация звучи много объркващо, да, сложна е. Затова не всеки може да разчита тези натални карти. Но ето защо те са важни. Когато разчетеш своята натална карта, ти може да разбереш каква е твоята цел на планета Земя. Как аз знам това? Аз разчетох моята натална карта, когато преминах през моето духовно пробуждане и тогава получих информацията спрямо как да разчитам натални карти, за да мога да помагам на други хора. На това е базиран моят бизнес. Това е една от услугите, които предлагам на света, за да мога да помогна на повече души да се свържат със своята мисия, като разберат кои са те и какво всъщност е заложено в тяхната мисия. Какви са техните инструкции. Моят основен знак, моето слънце е в Козирог. И то Козирог в 8 къща. Което означава, че всяко едно действие, което аз правя, носи някаква промяна, носи някаква трансформация в света. И когато аз се депресирам и спра да правя неща, тогава аз вървя срещу моята житейска енергия. Тогава животът около мен спира, времето се забавя, възможностите изчезват. Връзката, която имам с хората, се прекъсва. Връзката, която имам с себе си, с моят духовен екип на небето, в космоса, се прекъсва. Защото аз не върша това, за което съм дошла тук да бъда. Не просто да постигна, а да бъда. Наталната карта е нашия космически акт за раждане. Всяка една планета в него е в дом или къща. Има общо 12 домове или къщи, както има 12 знаци и месеци в годината. Наталната карта е нещо много повече от хороскопа, който гледаш по телевизията. Хороскопът, който гледаш по телевизията е силно свързан с твоят знак, който се намира в Слънцето, но това е само един от аспектите в твоята самоличност. Ето къде нещата стават още по-интересни. Твоят северен възел е всъщност твоята мисия.
Това е една от основните инструкции, които трябва да интерпретираш и да следваш, за да можеш да изпълниш твоята цел по време на твоето съществуване на планета Земя. Моят северен възел е знак Стрелец в дом 7, което означава, че съм тук да работя с други хора, което означава, че моята цел няма как да бъде осъществена само от мен. И затова в момента слушаш един от подкастовете ми, с които мога да създам платформа, където да поканя други хора да се присъединят, за да ми помогнат да изпълня това, за което съм дошла на планета Земя. И как всичко това се свърза с ангелите, може би се питаш в момента. Нека ти почита още малко от За невидимите светове. Съществата на светлината са, които проповядват, че знание и светлина трябват на хората. Най-после иде Божественият свят. Съществата на тъмнината употребяват хората. Те си служат с манипулации. Важно е да запомним, че ние не сме господари на Земята. Ние сме гости на Земята. И когато се свържем с нашите души, ние можем да бъдем пратеници на светлината. Трябва да минем и в тъмнината, и в светлината. Да влезем в света на тъмнината и в света на светлината, и от света на светлината да влезем в Божествения свят, за да разберем смисъла. Смисъла на нашето съществуване, смисъла на това да бъдем хора. Тъмните сили имат друга философия. Те искат да заробят човечеството, да го спрат, искат да го върнат назад, за да могат да се въплатят и чрез въплатяване в хората да могат да подобрят своето положение. Те искат да върнат назад човечеството на уровена, в който се намират, понеже ако не го върнат на техния уровен, не могат да се въплатят. Те искат да спрат еволюцията, с други думи. Ако не върнат цялото човечество към техния уровен, значи всичко ще загубят. Христос, един възвишен дух, слезе и даде едно опътване да се обърне цялото кормило на човешката еволюция, да даде светлина на хората, да вървят напред, да не би да се върнат назад. Слезе да им покаже, че пътят на човеческото спасение е в любовта към Бога. В светлината, а не в тъмнината. Сега разбираш ли защо астрологията е толкова важен дар от ангелите в това време в нашия свят? Защото сега е времето да се върнем обратно към себе си, да се свържем с душите си и имаме всичките средства нужни да постигнем това. Да разберем какво се крие вътре в нас и защо сме тук, за да може да се обединим чрез това себепознание и да направим светът едно по-уединено място за всички нас. Едно по-магическо и по-мирно място, където светлината е водещата сила, а не тъмнината.